уважаеми зрители, казвам се Георги Георгиев Стоянов. На мен много ми харесва тук, колегите са уникални, готвачите също. И от 2 години работя тук. Просто уникално е. Много ми харесва тук и дано да продължава и за напред. Здравейте, аз съм казвам Надежда Караджова и 2 години работих в бистро академика. Тази работа ме научи на дисциплина и ме запозна с нови приятели. Ето една от тях. Казвам се Ясен. Прекрасно се чувствам. Харесва ми. Много ми е приятно, че съм си тук, че работя тук. Чувствам се прекрасно. Здравейте, аз се казвам Рейни, съм на 27 и свикнах да работя с Казвам се Мартин, от 2 години работя тук. Това е хубаво, приятно място за работа и е най-приятното място и най-удобното място за работа. Здравейте, аз се казвам Траян Димитров Николов и съм пукал доста дълго време и обичам да съм се приятели и работата ми харесва и бих искал да продължа. Здравейте, аз се казвам Вероника Иванова. От 2 години съм с колегите от екип и съм много щастлива, че съм сред тях. Здравейте и от мене. Казвам се Катка Мирослава Иванова от град Варна. Значи, доволна съм много от екипа, тъй като вече доста време работим заедно и се стремим към трудолюбие. Прекрасно. Благодарим за поканата, че дарихте пари и се чувствам много добре на яхтата. За първи път се качвам на яхта, но никога през живота си не се качвах на яхта. Ами първото преживяване с колектива на яхта. И си благодаря на колегите и на дарителите благодаря. Нещо ми кесва, семейка така.
Аз скалоката на Семи капитан на кораба. Пътуваме по занаятите. Какви са ми с кораба на соките? Благодаря, хареса ми яхтата. Благодаря.